Здравейте, YouTube! Гледате нещо ново скинче. Аз съм Бъртън, Дон 9000. Си избрах ето е същото скин, много ме кефи. Казва се О май гот. Вижте, написах чата са. О май гот. Добре, ето видяхте. Cool Ben. Моля ви, не играйте с него. Той е само за като мене. О, построил съм нещо. Лигавил съм се по-скоро там. И нещо гледате. Така, това за последно строихме май. Не ми какво съм строили за последно. Добре, пука ми всъщност. Това е едно малко корабче. Това този водопад трябва да го прекарам от тук да мине. Това не знам как ще стане. Ето. Една ковачница, която много лесно се прави. Че ето е. Time set day. Не знам колко ще дълга клипа. Това... Представете си колко. Това шибания съм правил. Това дърво съм направил. И това красиво знаме. Всъщност тук трябва да е красиво знаме. Да. И другата страна не ми пука. Кой ще построим? Мисля да направим нещо. Дали да построим статуя на този човек? Не, аз ще... Много време ще отнеме и просто не искам да снимам тая статуя. Знаете кой ще правим? Реших да направя нещо велико. И това съм построил. Не ми идва една идея какво да направим. Знаете кой ще направим? Но много яко нещо. Казва се... Как се казва? Добре, къде ще бъдем? Тогава. Този клип ще направим две неща. Можете да знам. За начало. Той. Както казах, това ще бъде за моя сервер. И ще има всеки лиготи просто. Представете си. Макчо. Аз какво говоря, Мак. Джак Даниелс без три бушки лед. Това е нещо... Направо ще умрете, ако няма Джак Даниелс с три бушки лед. О май гот, го правим аз. Говоря глупости. Джак Даниелс без три бушки лед е... Или... 63 брендите или там. Няма значение. Така, да направим този красив портал, който няма да влизаме. И нещо друго ще направим. Няма да бъде само това. Знаете ли кой ще направим друго? Знаете ли кой ще правим? Вие не знаете и аз не знам кой ще правим. Всъщност, дойде ми една красива идея. Ама не помня как се прави това нещо. Това няма значение. Да го махнем. Ламп. Да, не. Ние си има лампи вече. Какво да направя, хора? Нямам идея какво да направя. Добре, затапнах се. Не знам какво да правя. Реши кой ще направя. Според вас, като си монтирам, кой ще направя? Аз не знам. Ще направя едно вулканче. 3, 4, 5, 6, 7. 1, 3, 4, 5, 6, 7. Така, моите клипове са може да няма никой вече. Очаквайте клип на сам епизод 2. Той е сниман, но мързи да го съединявам, от се разделя с Fraps. Ама спокойно, ще измислим как ще го направим това нещо. Ще видим. Ще го измислим. Ще измислим кой ще го направим. Защото мързи да си нямам клипа. На Майнкрафт не се разделят. Но... Нали така? Нали? Да. Който едно вулканче направихме. И дойде ми още една идея. Ще направим нещо много яко. Освен това ще направим и една пирамида. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. 5, 1, 2, 3, 4. 3, 4, 5, 6, 7. Макс стъп това. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. О май гот, може да малко да хълтнех.
Да бързо три хора, не знам сега как ще стане тази тъпа пирамида. Това не е точно пирамида в YouTube. Това ще е някаква светулка. Каква светулка ще бъде пълно с това нещо. Торчо е. Казва се. Торч преведено на български факла. Играе на български, за да видите какво става. Извинете за този гаден шум от този тъп дъжд. Сетно. Добре, спри, моля те, да спри. Така, моля те. Трябваше да си спра на стройките. Трябваше да спра да... Добре. Напомня каква е командата за спиране на този тъп дъжд. Има ли бе? Difficulty... Help 2 има ли бе? Help 3... Так на данната майка. Как се спира този дъжд? Извинете за този гаден шум, хора. Добре, гаден е този шум, достичка, доста гаден шум. Доста гаден шум. Добре, само и този шум трябваше да изгледаме. Ще направим пирамидите и спрем клипа. Също снимах клип как строя това тук. Беше някакъв 17 минути, разделен и пак не ми се качва. Това клиповете не знам по колко минути съм. Да забравяйте да се абонирате за мен, да харесате. Благодаря ви за тези 10, а за тези 7 абоната, които аз получих. По-точно 6 от тях ми беха приятели, но? А не 6, а 5. Няма значение 6. Един пит се абонира за мен. Ще му благодаря. Ако гледа този пич, този клип, благодаря, че се абонира за мен. Сигурно за giveaway, както казах, ще на 20 абоната. Не исках да снимам клип, а за да се запишете, че има един отделен клип, в който спишете запис-вашия скайп. Или по този клип даже всъщност ще бъде запишете за giveaway. Пишете запис-вашия скайп. Трябва да се абонирате, да харесате клипът. Може да не го харесате, ама няма значение, ако искате да го харесате. Знаете за този лак. И да го пратите най-вече на вашите скъпи приятели. Да. Ако, нали, те да се запишете съответно. Гледайте са нещо, кой ще направим. Тък. Гледате ли? Гледайте са. Ой, какво прави аз? Гледайте просто. Гледайте. Вижте тая хубава стичка. Добре, YouTube. Казахте как се запишете. Значи, това ще бъде от мен. Искам да се срещнем до другия път. И, какво мога да ви кажа, освен едно голямо чао, YouTube. Чао. Чайте, няма да стане. Ще стане фейл. Чао. Чао.